Caraca, muitas vezes não pode salvar, não. Não. Там не прекарах един от чета с една лодка. Я ви, нали, по принципа на триъгълника пирамидата? Да. Но те ми се изсмяха, че не било по-здраво. Било по-стабилно да е тънкото надолу. Така ми казах. За кое е стабилно, не знам. Еми, аз не знам. И мен това ме очуди.